Здравейте хора, намираме се Милер. И сега търсим нещо да си купим. И тук намерих първото нещо, което ми играе. Малко. Тук е малка Funko Pop фигурка на Hello Kitty. Много е важно да видя колко струва. Сега разбрах, че ето това Hello Kitty е редко, което е на 1/8. Пишете дали искате да я взема да отворим, защото аз тук ще се върна с тези. И ето тук допреди малко качих едно видео, където видях такива фигурки на 19 в друга книжарница. На 19. Тази фигурка я има и тук и даже мисля, че е по-голяма. И е 16,99. А другата фигурка, същата, в другия магазин беше 19. 20 евро. Да, ще им давам аз тук 20 евро. Ако сканирам, получавам 20% отстъпка. Интересно. Абе, хора, тук общо взето има много неща. Ако нещо сте харесали и искате да го отворя, ще го взема и ще го отворя, защото аз тук естествено, че ще се върна. И да. Но най-много ми грабна вниманието е тук едни малки фигури. Ето тук са наредени. Има на Стич. Това не знам какво е. Аз съм голям фен на Корони. Мисля да си вземе тази фигурка. Да видим какво ще ни се падне. Само да видим колко струва. Не пише, да се надяваме, че няма да е над 15 евро. Пишете, ако нещо сте харесали от тези фигурки, които ви показах и искате да го вземем да го отворя, ми напишете в коментарите или ето такива точка. Напишете ми в коментарите, защото след като ги погледна и ще видя какво е събрал най-много и ще дойда тук, ще го взема и ще отидем, ще го анбокснем вкъщи. Отивам на каста да си плата тази фигурка.